Казваме здравейте от район Пчелина, където сме с Димитър Димитров, който е председател на местния инициативен комитет в защита на района и за неговото благоустрояване. Здравейте и кажете с две думи какво се случва тук в Пчелина. На мен ми костваше големи усилия да дойда. Радвам се, че времето е хубаво и не ми се налага да минавам през калища. Тогава сигурно ще да ми трябва джип или ласка, но прахоляка е огромен, в същото време сградите са също немалки. Какво става изобщо тук в Пчелина? Това е показателно за отношението на община Варна към всички нови райони. Не е само Пчелина. Това, което наблюдавате тук, го има навсякъде във всички във всички райони, където Варна се разширява. Какво става? Става това, че всички парцели, които могат да се застроят, се застрояват и община Варна няма представа какво се случва тук. Населението се расте с всеки изминал ден на района, но общината не предприема нищо, за да се погрижи за хората, за своите жители. Кварталът е доста уплътнен. Виждаме, че всеки вилен имот е станал на 5-6 етажна сграда. Обаче няма път. Как изобщо стигате до града от тук? Намираме се на Патриарх Максим, която се води като основната артерия на Пчелина. Избягвам да казвам селищно образование, местност, това си е квартал, защото по площ се равнява на Възраждане 1 и 2 взети заедно. Потенциалните жители на Пчелина са не по-малко от жителите на Възраждане 1 и 2, което всъщност не знам колко хора са, но определено са много. Така че по този начин стигаме до имотите си, в прах, калища, дупки. Съответно положението не се подобрява от всичката строителна техника, която постоянно минава по пътя. Да, зигзаг и ниска скорост и се молите да няма дъжд. Това все пак са технически проблеми и в най-лошия случай автомобилът ви ще бъде повреден. Не дали, а кога ще бъде повреден. Но проблемът е друг, че по тези улици вървят същевременно и много пешеходци. Това е нов квартал. Съответно, всички сгради са на не повече от 5 години тук. Първата многофамилна сграда, която Първата фамилна сграда, която беше построена в Пчелина, започна 2016 година. Съответно, в тия нови сгради има почти изключително млади семейства. Всяка от тях има или ще има дете. Тези деца са затворени да играят в малките жилища, които имат, защото няма къде да излязат. Няма паркова среда. Няма паркова среда. Няма обществени сгради. Няма детски градини. За детски градини това е и училища, и като цяло обществени сгради. Това е най-болната тема, може би, защото, както казах, община Варна е като едно бавно развиващо същество, което след десетилетия активно строителство в местности около центъра, все още не се сеща, че парцелите, в които може да се построят детски градини, се изчерпват. Дали ще са по какъв начин община Варна може да придобие парцел, който да се резервира за бъдеще построяване на детска градина, се знаят хората, които взимат заплати за това. Поне при цялата тази неуредица, вероятно не плащате данъци. Това е парадокса, защото в Пчелина се плащат и пълномерни, пълноправни данъци. Тоест вие плащате за смет, данък сгради. Да, данък сгради, за пътна инфраструктура, както виждате. Когато сте придобили имотите,
на АК-16 сте платили съответните нотариални такси. Точно така. Плаща се данък придобиване 3% към общината и нито една част, дори малка част от тези данъци, общината не е върнала, не е инвестирала в този огромен квартал. Вие инициирахте подписка. Какви са исканията? Исканията са най-спешните. Най-спешните искания са за пътната инфраструктура, понеже ежедневно, както ви казах, тук има пешеходци, разминават се с автомобили и няма тротуари, има такива непредвидени стеснения на пътищата. Прахоляка тук е ужасен. Как изобщо може да простирате? Не, за простиране не може да се говори. Трафикът, който е смесен пешеходен автомобилен и застрашава живота на хората. Така че това е, може би, най-спешната част. Че общината трябва да направи така, че на пътя да може да се използва безопасно и за пешеходци, и за автомобили. А докъде стигнахте с съобщуването ви с общината? С общината се получава един член, параграф 22, който те ни казват, че нищо не зависи от тях. Прехвърлят топката на кметството. Кметството казва, общината не отпуска средства. Общината казва, кметството трябва да предприеме действия. И това е към момента патовата ситуация. Резултатът е, че нищо не се случва. От доста години вече подаваме сигнали и жалби. Отговорът е, че ще стане когато ще стане. Наистина, отговорите са безсмислени, нищо конструктивно. Вадят се някакви изречения, с които се описва как нещата не могат да станат, а никой не казва как могат да станат. Имаме пореден отговор сега от община Варна, че са получили сигналите ни и връщат писмо до кмета на район Младост, господин Христо Христов, че той трябва да включи проект или искане да включи точка в проектите за обновяване на пътната инфраструктура на неговия район, на района, за който се грижи. Какви са вашите последващи намерения? Какво планирате тук нататък? Следващото, което планираме е което бихме искали, е да осъществим връзка с дискусия с община Варна. За да може да се изгради конструктивен диалог, в който да се намери решение на ситуацията. Не просто да се говори как нещата не могат да се случат, понеже те трябва да се случат. Не могат да се неглижира растящото население на една такава огромна местност, за да мине мандата, за да мине годината и така нататък. Благодарим ви за това включване, благодарим ви и на вас, уважаеми зрители, за интереса. Дано хората от Чилина да намерят своите решения.